Ние економически стоим най-добре в сравнение с всички балкански страни и политически даже. Нали? Гърците се провалиха. Европейския съюз е, разчиташе много на Гърция, когато започнаха промените, е, но гърците, виждате, те не само, че не успяха да помогнат на другите страни е, особено много, но те затънаха в собствената си криза. И сега имаме историческия шанс ние, защото ние в момента. Ясно и недвусмислено и по статистически данни сме най-добри позиции, но ние не сме чак пък толкова добри, че да, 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 да предоставяме економическа помощ. Но има един много хубав механизъм, който може да се използва и той е така наречените win-win проекти. Проекти, от които печелят и двете страни, даже и всички страни, които са включени в тях. Най-хубавите са инфраструктурните проекти. Нали? А, и за това аз мисля, че най-доброто, което можем да предложим на Западните Балкани, е изграждането на супермодерна инфраструктура и логистика. Това ще преобрази региона. А, имам предвид а, свръхскоростни влакови. Даже като а, пример мога да ви дамли или да... Това са... е система, но говори се в последно време за а, а, София Скопия. За че, което е, разбира се, скандално, да няма никаква връзка между София и Скопия. Нали? И разбира се, трябва да се построи и ЖП линия, и а, а, хубав път, а, нали, за да може сега. Тук е момента а, да кажа, че е, е, аз е, няма да бъда особено доволен, ако някаква посредствена линия се построи, колкото да я има, ЖП линия. Аз предлагам София Скопие да бъде свързан с да влахът Стрела, значи с супермодерна. Някой ще ми се смее и ще каже, а, ха, ние трябва да има някой линия. Вижте, ако е, ние си поставим е, висока цел, дори и да я постигнем в пълен мате, ще направим много повече, отколкото ако си поставим някакви посредствени Освен това, нека да не забравяме, ние живеем в 21 век. Вече 2018 година сме. 20 почти години минаха от началото на този век. Остават още около 80, нищо не е. Но ние не бива да живеем с стандарти на миналия век.